Ето, сега ще ви покажем нашия прекрасен подарък, който получихме от Дювел. Благодарим на Дювел, благодарим ти специално, Венсан. Беше за нас голямо удоволствие и чест. Сега ще видите какво има тук. Да. Здрасти. Дювел 666. Това ще е най-голямата изненада за всички ви. Никой не очаква такова нещо. Да направя едно уточнение, че Венсан е директора на Дювел. Не е просто някой от Дювел, а той е човекът, който отговаря за пивоварната. Да, снимаме тук отгоре. Я вижте сега как започва подарък. Така, това е една голяма кутия с чудеса. Всъщност има... С едно голямо чудо. Има едно голямо чудо, да. Там видим... Ще трябва да помогна малко. И тежи. Тая работа е красна. Няма да е толкова лесна. Аз натискам надолу, отидахме нагоре. Чакай сега. Я дай на земята стратегически. Да само ще трябва да натискаш от тази страна по-малко. Опа. Добре, виж сега. Обръщам така. Се дърпни назад. Виждаш добре. Да, работа не е на том курс мисията невъзможно, обаче си беше трудно. И така, стигнахме до същинската кутия. Виждате ли какво става? И сега отваряме. Сега се подгответе за една яка изненада. Само при това има на тикс. Ние бяхме щистени. Да. И още сме. Има едно тикс. Стига. Краси, тази работа се оказа не толкова лека задача. Трябваше да се подготвим първо. Голям подарък, трудно се отваря. Това е истина. Хората се отваряне и то голямо запечатване. Ето така изглежда за сега. И почваме да махаме... Тая работа няма да е лесно, от сега казвам. Проблемът е, че... Да. Имаме същия проблем с тази кутия, както с предната кутия. Добре. Панахме така. Както трябва се казва, изненада е. Даже има... Кабелчета. Щом има кабел, има ток. А щом има ток, какво има? Трябва да можем да сдобим после пак. Разбира се. Добре, хайде. Тук дай му опаковане. Няма как, работата е сериозна. Я покажи какви връзки тук. Както баба ми каза, какви вързанки има тук. Леле. Стигаме до същината. Повече кълъвки няма да има. Малко го върна с дупки надолу. Но, наближаваме истината. И така. Та-да-да! Щом има ток, трябва да има музика. Познавате ли каква е това? Това е една страхотна тон колона. Има топченца, копченца и така. Ето това нещо ще го накараме да свири след малко. Да видим как свири. Такива работи има по него. Хоп. Някой виждал ли е тон колона на Дювел? Не сте я? И аз не бях виждал. Като влязохме в пивоварната и като си харесахме и Венсан нямаше избор, освен да ни я подари. И така. Хайде, приятно слушане на вашата музика, нашата е по-хубава. Чао!